Имало едно време едни горди, трудолюбиви и непокорни хора. Наричат ги турлаците. Те живеят в диво място, там където небето докосва Балкана, там където започва безкраят. Те живеят и в село Чупрене. Една, 50. Има шипци, трънки, годинки, червени. Днешния разговор е най-вече за турлаците, турлашчия бит, турлашчия фолклор, турлашчи традиции, кои сме ние турлаците, откъде сме дошли. Хората са били балканджи, бедни хора са били, преживявали са това, което заработят или това, което си изкарат самичките. Нито са имали онова време театри, нито са имали кино, нито са имали градския живот. Ами да дай. Тук. Не. Ема ти че си града. Така. Добре. Она знае. Не пипай чуждото. Турлакинята е пяла своите песни по седенки, на полето, по сватби и кръщенета, в празнични и делнични дни. Урото две невесте, Яно, ягне младо, Яно, о ягне младо. Нюси мати далек дала, а где не чала. Пеех, но повече съм била с хумора. Съм се представила, мисля, че достойно съм представила читалището. С ножка на седенкю отидо, с ножка на седенкю отидо. Моето девокю не видо, моето девокю не видо. Дали ю се мати скарала, дали ю се мати скарала. Тежко ли е болна, легнула, тежко ли е болна, легнула. Помракну ми ясна седенка, помракну ми ясна седенка. Не дойде ми моята девоќа, не дойде ми моята девоќа. През дворове њоњи премину, на пенџера лъко погледну, на пенџера лъко погледну. Уни били люге наседли, сватове и свае нас глеđu, сватове и свае нас глеđu. Турлашкият говор е много пъстър, много благозвучен. Има издаден дори турлашки речник, който включва някъде от порядъка на 7-8 хиляди думи. Турлаците са известни с пословичното си гостоприемство. Те винаги посрещат гостите си с турлашка баница и ракия, както и с бел муж, оцът, пълнени чушки с боб, както и много други постни, но вкусни и питателни ястия. И я трябва да идем да приберем. Той беше мани, да приберем кравет. Добре, ама само опънци. Но пльочете се изласкали, опънците се и они изласкали, пльочете се напекли, я на грувеляч, на котеляч. Знаеш ли какво е грувеляч и котеляч?
че да разбереш. Та доле, лупка котопка. А баба ми турила от рибайто шарульки. Шарульката е сърдинка на леп и сирене. И ga смачка така като е бабче. И си пало тиквичко воду. Ама тиквичката се страшила, водата се разсипала, шарулките се размазали, кравето рекуто нете да излазне. Я теглим му нете да излезне. Улезне му в водото, ано студена вода от прелото пререже ме през колено и сега ме бол краката от тази студена. Напнем стокото. Овцете трябва да ги кара нини да пил воду. Оне е заболе глава една от друга, аз се заврем, нали съм си мъничка. Па найдем звънкарицото и оне поню на върцу, то е врелцето, на пояса воду. И аз се врачам козето и оне си с мене, а оно тъмън се запозаладило и завано да пасу. А я зобем, цървене, ягоде, плюскавица им думам. Младе, що като ги отинеш, оначе пък и зато му думо плюскавице. Иде да ока, айде си не скаруй стокото, че трябва да се мълзе. Тегай узнемо комат леп, но тегай се мезеше у бурне, па се печу по камара лепасъка, диримо да ни е мек леба. А тегай у неделю папа, като се изаду лебът, па се меси. И ми по един комат, ако има сирене, има, ако не, прази лук. Струк лук и на едно ногу. Турлашките хора се изпълняват под съпровода на дудука, окарина или двоянка. Турлашките хора са буйни, бързи, огнени, с леки малки стъпки и натришане, ситно и ритмично пружиниране с крака и рамене, придаващи и излъчващи необикновено трептене на играчите. Си коляше, нарежан ги печеше, бибичи си коляше, нарежан ги печеше, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, нарежан ги печеше, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, нарежан ги печеше, нарежан ги напича, узоган ги препича, нарежан ги напича, узоган ги препича. Турлаците са не до там известни, но пазят още своите песни, нрави, танци, обичаи, дошли от времената стари. Айде, заповедайте, седнете, но той вечерлигата, че сянчо, нема ми. Море, че я носи яйца за анчене. Мале, жене, добре. Добре, но я може да сварим, ама... Не може, Свете. Айде, наодете место, па седете, къде? Къде столите, Къде пържен? О, добре. Добре, те ви пърженко. Ви носимо качамак. А така. Я носим баницу. О, добре. Живо и здраве, златни руки да сути. Отдавна су се приле седенке, нали? Той вечер у нас, jutре вечер у комшичото, а у нас свари зърна, кукурус. Елина пуца пуцанке и, нали, тай плете, онай шие, друга преде и време и тиче понека рече. Абе, но айде да узнемо, да попеемо старе песне. Отдавна, що су се пеле, ама я... Турлаците имат богат духовен свят. Те говорят за караконджули и пробинячи, за тенеци и самодиви, гонят змейове, а на мишин ден лепят очите на мишките. На мечки ден хранят дивите животни с варена царевица, а на Гергьов ден обрядът е с най-стари тракийски корени, с виене на венци и къпане в руса. Нашето село е като буквата У. Голема река, манастирка и мала.
и все едно буквата У. И аз съм се раджала там у Манастирко. Но едно време, 49 години, оно не е имало нищо. Деда ме учил, сине, кво ти кажу стари човеци, треба да почиташ. Мати ми думаше, сине, нема да лъжеш, нема да краднеш, нема штури работи да правиш. Добро прави, оно че ти се врача. Ако имаш коричицу леп и има дечица гору главото, раздели на две, да не су гладни и они. А ял да си вземете деца. Айде, я си узмете па... Яла, вземете баничка, айде. Вземете си баничка. Айде, узнете па си, деца, че ме При сбирките вечери, при седентите, които са били, когато са намирали хората време, песните, поговорките, легендите, преданията, основно там са се предавали от поколение на поколение, основно там дядовците и бабите са разказвали, внуците, другите поколения. Тия неща са ги поемали и са предавали историите и легендите, така през годините, през вековете са се запазили турлашчите традиции, турлашчия говор, турлашчия фолклор и всичко, което е свързано с турлашката самобитност. Баба Заро! Баба Заро, той ли си? Той съм, айде! Айде улази! Чекай, я да улезнем, че ме срам, буде куче си пощила. Нема, аз съм ga вързала, 10 дни. Я ми кажи, мале, за какво си дошла? О, баба Заро, дошла съм от чудо. Не знам вече какво да правим. Овия моя и на младе години пиеш. Ама но сега пие и се не носи вече. Само дай по кръчме да седи, само дай пиене, като има ли пиене, вече друго нищо го не интересува. Не ги интересува, че деца боси, че са голи, че са гладни. Не! Само кръчмото и те той. И вече не знам какво да правим. Не знам, и те от чудо съм дошла при тебе. Ако можеш, помогни ми. Че ти помогне, мале. И за той има лек. Дай Боже. Че ти кажем сега, че идеш и че найдеш жели бабо. И че ги туриш у кацу и че ги заклопиш отгоре. Да седи неколко дъна, она там че се помоча. И ти че да извардиш, къда е много пиян, и че ga подванеш, ама нема да окаш по нега, нема да се караш с лъко, па че му направиш баницу, па че уготвиш по-убаво едене, че наточиш вино, ретил и тегай, че узнеш мочкото от жел бабото и че порусиш свото едене и он, ако се не откаже от пиенето, да ме заплюеш и да ме не окаш, баба Заро. Нас ви съм помогнала. Ако помогнеш, баба Заро, че те позлати. Дай Носе, не носи вече, че го направим све, какво си ми казала, па дано Господ поможе да стане. Дано, че ти помогне. Че ти помогне и че се откаже от пиенето и че будеш много доволна и че си гледате децата, све, че се оправи. Туя отдавна се е прило Алалия Драгалия. Ви не знам, знаете ли какво е Алалия Драгалия? Не знам. Съка прили ли сте, като сте били деца? Не сте ли? Не знам. У сваки дом уготвено, прави се баница и там децата, свите, пак вързую но съка нема кутие. Отдавна горе на това на кутие. Па се върже конът, па се анчил. И децата се радуju. Ми сме били и се радуемо. А сега, но сък нема толкова много деца. Вижте, млади, я като бе на вашите години на Алалию, Драгалию, се вързуеше люлька. Таквия дебели синджире на големо дрво се закаче, па тега се тури цършката да не убива отзад. И тега изади окачи се девотя. Вие станете малко по-големи и вие правите така на Алалию, Драгалию. Па се окачи девотята на люлькото, отзад
Един Ергенин го люшне напред, а отстране двоица Ергени с конопът. Ши го през пищалките и думо. Кажи, кое ти е либето? И се правил големи огньове. У манастирко там на Бърдавито се прави. Туй на Крушие се прави. Горе при Циркови. Тето и на Путът се прави. Тето имаше момчетия отдавна. Моят муж като е бил. Они камара момчетия тето и обрегат. Има како мина и они туй са прили. Доле у Малу са прили на Дървия, на Бърдавицу, куде ли не. И свека гледа кой най-напред ще запали. Даже ние дечулига обикаляю своите огньове и после като се запали оно песне, оно игра. Нали съм поканила жените да дойду, да се видим на Лалио, Драгалио. Ако нося работа, иш да не работя. Нека да отмару малко. А ти ви там принеси какво има яо, не сигурно, че донесу, нема да дойду с празни руки. Нема, аз съм изпуцала пуцанкеве. Тай се, че кучето май се разлая. Дали? Като и от Циркови имаше една бабичка, баба Леша се зовеше. Она, че ден оният унук, она узне па свари яйце. Яйца свари, па направи баница. Нали знаете, тури му яйченце, па баничко, па алвица и углен. Са на караконзулите, ако не слушате, вас ще ви плашу. А после ми се ги намажемо с углени и ви идете да ги плашите. Па имаше орей. Она върже, да върже първо с баницото, да се анчею. Они се наредо така на коло свите. Па тия пойде да апне от баницото, ония и да смей. Па после с ецето. Па тегай се продаваше едно време бела алва. Ама белата алва, она не како сега тай меката. Она твърда, че си строшиш зуби с ню. И она и с ню, и накрая с углен. С углен, ама он запален угленът и они не смею да ga лапнат. А сега с углена, че... Углена, дет, яла мале да ме помниш. Айде. Па жива, ойде, а ти помогни. За здраве. Той тебе да дойдете след, ела, сине, ела. Айде, и девойчета да дойду. Той га нема и дете, ама че ми га дадете. Дойде така, елте и ви. Айде. Нема, дойде така, елте и ви. Айде. Да, така нема и дете, той само така да ви чух. Нещо ли, че се избършите по това? Айде да плашите За здраве, за здраве. Мале убави деца. Некога да съм пропустила от дечицото? Яла, Децо, айде, Децо. Така. Друго, което е характерно за Чупрене и за Чупренския край, са тези легенди и предания, които от едно време са останали. И предания, които дори си спомням, че нашите баби и дядовци ни плашаха, че ще дойде караконджата, ще дойде змея и видиш ли, децата непослушните върват тези чудовища по къщите, по таваните, обикалят нощно време и непослушните деца ще бъдат взети или ще ги дигне, ще ги изяде. Сега деца, идете там на пенчера и добре, караконджуло, иди си. Караконджуло, иди си. Така, хайде дете. Идете там. Може би майка ми беше така хумористична натура, баба така. Техно повече съм била с хумора. Много сценки съм си измислила, много неща са си моя творба, но кога почина съпруга ми, аз малко се отказах и с целия си акъл, тук вече допусна грешки, изгорих всичко.
Дошла унуката и унукът, и ја појдо надвор, они унуката дума, бабо, вична просторът, има там прашчу. Боже Господи, да ги откача. Прашче да се перу, деде им праеше прашче, отидо ја погледа, няма нищо. Едно такво црна триповорке и оволко парче, откачи го. Боже, но с те прашче тичичи не може да се бию. Деде им праеше от ластико и кожу. Деца, кве су те прашче, той се не може бил тичич. Бабо, ни се засмеше. Той прашче за обување, не су за тичич. Той било прашче за обување. Така, ама сива, дето много знае. Отишли при доктора и седли с Йована пред доктор. Излезла докторка, сестрата и рекла, влезте и се съблечете. Ние улезли с Йована, па седли па така. Като дръпне докторката Лозанова. Знаеш, нали? Той що видела, едва не припадла. Ама вие защо така? Йован се съблекал и си държи той. А она се съблекла до пупък и държи той. Защо така? Да не сте мъж и жена? О, не! Ми не смо от едно село, па ви рекохте да улезнемо, па ми улезомо, па казахте да се съблечемо и ми се съблекам. Сиво, де се шлева све, че усовио си учила, да не знаш, че съблечете се, влезте той учтива ворба на обрачање. Петкана? Боже, що си не гледай нюнята чур, че черката е кобадън дебела. Ама летос като ти те зала носал на мешино да расте. Петкано, що така церката ти сал на мешино расте? Много доби апетит, много еде. Какво ти апетит? Преди 2 недели, че ги ожени. Подега не доше той младоженю, не знам. Такой високо коврлина, кошулята му виси на рамена кобостанско плашево. Панталоните, че му паднете, ги превързал с поворко. И таман попа дивенчу от църквото и на узнята роди от църквото насред. Петкано! Така ли ти думаш да сви и знаеш, що си не траеш? Нали бе све коревчу, че све си на Сенчо седим и не работим, но имам високо кръмно, па докторът ми казал на Сенчо да седим, па нищо да не работим. И я гледам утре и гледам Цветана. Излази на Илия от бустан. Си се е големе, бреде коси, силикон да е турила паря от куде, но не су биле циця 2 лубенице. Ама нали си е Илия будари над коцкар зрт и джу се не кара, разреза едно лубеницу, она си паре кю за мезе, обърнуше 2, я покрени, така. Па село големоно не едно, кречем сви да чешем, они ме не чешам, а яда ми не простава. Има и още майде стига това. Она много дърта бабичка беше. Тия младите много ги не познавaju. Ама я нали съм от оной поколение, я ги познавам. Она беше самодейка и шла у Копривщица и е пела сама и све е узимала златни медали. И от ню съм запомнила той песно и съм ги научила. И аз съм ги пела. Ама бабо, но тай ми е трудна. Реко, какво е трудно? Нема нищо трудно. Нема нищо трудно. Почвайте и аз с вас. Баба Тодора Гоцина отдавна е пела той песно и ни го е предала и ми продължаваме да го пеемо и дън дънешъм. Рано воду пие, рано донесена, рано донесена, с марму покриена. И продължаваме да го пеемо, даже и като самодейци в читалището, на турлащи, къде трябва да идемо, пак го пеем. Но днес е празник, нема се... Нема да работите днес. Мати рече да не работите, дако сте взели той, ама не кажете да ни да плетете, ни да предете, ама било празника. На кривилка пак засукал мустак, Йоване
Браво. Така. Тай е моята внука на сина тога ми. Она кът беше бебе и такво и се обади по телефон. По 1 час съм ги пела песня по телефона. И сега, самодейка съм и идем у читалището и она, бабо, кое песня учите? И я ги кажа. Но я бабо ги не знам такво. И спеем ги 2 пъти, она ги запомни. Чуй ме, Дилмано, утре рано, влака ще хвана право към града. Нашето село пустео, вече не струва пукната пара. Бизнес, Дилмано, там ще намеря и ще отворя нощен бар. Другите нека садят пипера, аз ще се върна по-богато цар. Стояне, как това ще стане? Кърпени ризи още носиш ти. Кърпена шапка, кърпени обуща, а градските нрави струват пари. Стига сънува, стига бълнува, в кръчмата пак си пинал май. Лягай, Стояне, утре кой ще сяде, лехата с пипера, кой ще прекопай. Чуй ме, Дилмано, утре рано, влака ще хвана право към града. Ти ще повярваш моята закана, с някоя друга, щом те заменя. Тя ще ми носи хладната бира, станка сливка с много жар. Другите нека садят пипера, аз ще се върна по-богато цар. Стояне, как това ще стане? Резани ризи, как ще купиш ти? Шарена шапка, лачени обуща, а градските драви струват пари. Стига сънува, стига бълнува, в кръчмата пак си пинал май. Лягай, Стояне, утре кой ще стане? Лехата с пипера, кой ще прекопай? Лягай, Стояне, утре кой ще стане? Лехата с пипера, кой ще прекопай? Турлаците са задружни и трудолюбиви хора, готови по всяко време да помогнат на съседи или роднини. Но понякога съвсем по-женски може да спретнат и скандал с люти клетви. След малко пак са заедно, готови на взаимопомощ. Йовано, Йовано, худе си мо? Мале, юна се напарастила како стокото. Чуеш ли ме, Йовано, покажи се? Туй съм, какво си се разокала по жабо слорека? Ве во двора търем гръснице. Какво сакаш? За какво си се довлекла? Да си разваяла си псето вдека. Дошла съм да ти кажем да си затваря стокото. Че улезли у градиното и се са ми опасли кукурузът и бобът. Па засрами се му, той на нищо не прилича. Но да су свини да ги затворим окочено, но гуски, уводо се до. Па и ръката ми през двора ми нюе волями, а на тебе ако ти пречо. Взема си позагради градиното в Търня. Тръгни очи да ти извади. На мен тръгни очи да извади, и на тебе язичъкът да и съне, где се е разваяла онко на бесно куче. Да и съне, ама не че да те чуе Господ. Бела пришка на език да ти се дигне и да пукнеш. Я като пукне моето ровино, че си запълним, нема твоето. А ти си също змия редов, ти няма по кога плюнеш, болен с галови. Чумата да те тръшне дано. А тебе на режън да те върту. Те така, катранът на режън да те върту. Да знаеш, че общино ще откъм и на суд че те прати. Ни община ме плаши, ни суд ме плаши. А ти си затвари стокото. Я се, Йоси, отой, че като узнам, че те запутвам с камъня, да знаеш,
Кмета ми е теткин син, а на судиото печено гуско, че занесе па и нещо друго, че му даде. И пак няма да му се... Ликнеш се от има. Марш! Че ти даде я да разбереш къда си се карала ти с Цено Суйчино. Боже, Боже, маиня и се от той, Боже, каква жена, какво чудо. Са лоди по малуто и омръзлъци прави. Нема со нога ньоня тука, де само по кръчмете кисне, да узно па да си понасечу малко, търня па да отиду па да си позаграду градиното. Оно нема да улази стоката там у градиното, ама нема, ние от радюче се пукни. Маиня и се от той, че вече не знам, марш от тоя, маиня се от тоя. Боже, каква жена, по чудо. Са лоди по малуто, същия палига си. Турлаците са горди хора, които носят достоинство и не случайно девиза или има един вестник, който е Турлак, община Чупрене, го издаваше известно време. Там най-отгоре е записано: Турлак се навежда само тогава, кога пие вода от кладенец. Това говори за един непоколебим, несломим дух, една сила. Ти се попиняла много тежко, мале. Що? Боли го мешина. Оля твоя, куде е моя ключ? Ключмото куде? Мале, едно пупък ти си изместил, смъкнул се. Сък, че да оправим. Аз съм, нали знаеш, кога ли не съм лекувала. Баяла съм, уроте съм разваляла, раджалето жене при мене. Айде, тура му пупъкът. Чекай малко тук по-наголов. Айде, пупък, завърти се. Гърне, завърти се, пупък, намести се. Йовано излечи. Айде, гърне, завърти се, пупък, намести се, бойки уреко от те си. Чекай. Гърне, завърти се, пупък, намести се, жена да се оправи, нема да раджа и тежко да не носи. Чули, мале? Чу. Така, айде, кам сега да види. Горе, доле, я по-метко. Те си намести се. Добре, айде. Но ми мино, маме, но ми мино. Найду дай вино от билки. Где ще пинем па ти вино и аз съм си шашава и без вино, где ще пинем? Но за билки не е за напиване. Това, кое ме учил деда и баба, това, кое учил майка, баща ми също беше учител, учил ме, и аз съм обичал учителката професия точно от него, учил ме да знам, да можем. Това съм предала и на моите деца, сина инженер, децата архитекти, значи чули са ме. Важното да са честни, да не крадат, най-важното е семейството да се запази. Има една легенда, която е за Чупрене, и легендата е за змея в Чупрене, който змей се е крил тук по гламото и дупката, ямето. Оттам е излизал нощно време този змей и е плашил хората тук, в Чупрене. Това било много отдавна. Крилат змей живял в най-дълбоката дупка на гламата, ямето. Огромен бил змеят, от очите му излизали огньове, а ревнали потрепервала цялата чупренска котловина. Веднъж било празник. На чупренския мегдан хората се били събрали на хоро, било посред бял ден и изведнъж се задал тъмен облак. Вихрушка се извила и тогава от облака се подал змеят. Грабнал най-хубавата мома на Чупрене, Благуна. Грабнал я и я завлякал в пещерата. Разведрило се небето, слънцето пак се показало, хората лека по лека започнали да се връщат на мегдана, а като се събрали пак на хорото, видели, че няма най-хубавата и най-работната девойка – Благуна. Нейната сестра Близначка започнала да плаче, заплакали хората, завайкали се и започнали да я търсят. А от Благуна нямало и следа. А змеят я завлякал в пещерата. Тя била цялата окичена със злато, сребро, скъпоценни камъни и алмази. Стените били обрасли с чудни цветя, а по средата на пещерата имало чудно бистро езеро.
пълно с дребни шарени рибки, сини, зелени, червени, жълти и златни, да им се не нагледаш. За змея се грижила една стара бабичка магьосница. На нея оставил змеят и Благуна да я гледа и да я пази. Но девойката по цял ден и цяла нощ плачела и тъгувала за дома си, за сестра си, за дружките си и най-вече за младото си Либе. Нищо не могло да я утеши, нито богатството на змея, нито приказките на магьосницата. Благуна неумолимо се молила на змея да я пусне, да се върне у дома си. Най-накрая змеят донесъл чифт железни цървули и рекал, че когато скъса цървулите, ще я пусне да се върне у дома. Зарадвала се девойката. Още същата вечер започнали да се разхождат с магьосницата по гламата. Нижели се дни, седмици, месеци. Пътека направила Благуна по гламата, но цървулите не могла да скъса. Те били изковани от яка фалковска стомана. Пак започнала Благуна да плаче. Река потекла от нейните сълзи и дава началото на врелото. По това време настъпила голяма суша. Слънцето сипело жара във всички кладенци, пресъхнали реките, замрели чешмите, а като капак на всичко се появила и чумата. Разчорлена жена с див поглед, обикаляла махалите, ревяла, пускала отровни стрели и когото улучила, умирал. Отчаяли се хората, змеят унищожавал добитъка, от сушата нямало берекет. Какво ще се прави? И тогава, като Божие провидение, незнайно къде се появила една светица и им рекла: най-напред трябва да убиете змея. От него ви идват всичките злини. От чумата ще се отървете, ако намерите 2 сестри близначки и 2 братя близнаци. Сестрите трябва да изтъкат платно и да ушият ризи на братята. Братята трябва да направят дървено рало, да облекат ризите, да впрегнат воловете и да изорат слоговете на селото. А всичко това трябва да стане за една нощ, докато пропеят първи петли. И тогава светицата ги научила как да убият змея. Още същия ден се заловили за работа. Заклали млада юница, извадили от нея всички вътрешности, напълнили я с прахан и я запалили от едната страна. Зашили я от всякъде, взели юницата и я оставили пред пещерата. Вечерта змеят излязал рано, като видял младата юница, много се зарадвал, бързо я изял. Праханът се разгорял, огънят пламнал в гърдите му и преди да успее да пине вода, той се пръснал със страшна сила. Потреперила цялата чупренска котловина, а чешмите и кладенците потекли отново. Излязла Благуна и веднага се заловила за работа. За една нощ със сестра си изтъкали платно, ушили ризи за братята, те направили дървено рало, облекли ризите, впрегнали воловете и посред нощ започнали да бръздят слоговете на селото. Едва успели да срещнат двата края и пропели първи петли. Така Чупрене се спасило от чумата и от змея. А като станало това чудо, светицата изчезнала, а старата магьосница от пещерата се вкаменила. Благуна и нейният избранник се оженили и вдигнали такава сватба, каквато до ден днешен не е имало в Чупрене. Народът ял, пил и се веселил цяла седмица. Това било много, много отдавна, но и днес, когато минавате по шосето за Чупрене, погледнете към гламата и ще видите пътеката, по която змеят е ходил нощно време, а Благуна правила опит да скъса железните си цървули. Това е нещото, което пази и съхранява традициите и дано това нещо продължи и напред годините, защото глобализацията върви и тази част почва бавно, лека по лека да се загубва. Ела вам да ви, нали ме питуете, кой е той? Ела точка от много зор да малко да ga строшим, та не смеем. Ама мен ме болулуйте, сине, па не може бя, едва. Сърга, той може да се изтъче, той се зове основа, а той подкава. Значи той, после че стане църгата,
основата е по-тънка, а той по-дебело, може и оно от вълно да е, може памук. Ако сако да ви направи косули, отдавна сме носили косули, те с памук се тъче. Жене, да ви се ожали. Абе имам комшике, цел ден да напетете се, дуклате ноги и све за мен орате. Била съм мъжлива, дебела, нищо не съм работила, друг ми вълното прел, друг ми плетките пел. Ено какво да предем кът коделюто и строви, а и глете строши и нема кой да ми направи. Аз имам безли братя, че се свию, че те бию, че се свию, че те бию, че те фату, че те млату. Леле като, бела като, леле турчи, не ми чери. 4 четирца, 2 бетирца, ди и един чуровей водил. Но ми не знам какво той чуровей. 4 сестрички, тичат и петата не може да ги стигне. Игла. Тия са деца умни, бре. Браво. 4 четирца, 2 бетирца и един чуровей. Трябва да го правят. Трябва да го преведеш. Колата, каруцата и коня. воловете и човека, дето ги води. Щерка ти стана там е болесвана, от кога си я родила, не си я учила. От кога си я родила, не си я учила. Дао ме си, дао пере, пукуко да злере. Пуста свашке, оти си не траеш, свашке като кучка лаеш. Не видиш ли твоилия, че е кусурлия? Тебе види, мене гледа крив като гега. Ха! Свашке, айде да си траемо, кусурите, що ги има, само е две да заемо. Леле, свашке, мила свашке, айде да си траемо, кусурите, що ги има, само е две да заемо. И-ха! Така че това са турлаците и хората, които са хора от планините, хора, които са се борили за оцеляване. Трошете яйца да легну кокошки да мъто. Или че на магазина Но ми нямам кокошки, я нямам Я имам кокошки. кокошки, църне и Я нямам кокошки, сега пък имам. Щом имате кокошки, уздете и ечте, едно яйце, не чуколка. Я не може, мама. Йована ще дойде да А оно какво дува средно, ман, там няма спирани. Сина ти да седи укрити. Едно ти на други помагай, за да речу, че си добра. Съм работна. А той да изплетеш на бабичкото повязалчо, да ти вържа главо, да не мисли за глупости. О, мале. Като работи да не пада коса лоши. Да мисли, че... Радвам се, че тия песни, които сме научили от нашите баби, прабаби, радвам се, че аз ги знам и искам да ги предадем на моите внучки, на моите правнучки. Това е прекрасно за България. Ще ти го дадем, но мен за какво ми е? Че ти го дадем, ама е женско, тъмън си имаш повече. За мачичи после. Сега съм вързана, не мога да идем на никде. Мачките, че ги пуштиш надвор, не сака вътре. Надоле ли си ходиш? Надоле, че си ли Па си синя. Айде, жене, да си отодим. Айде, поедоме пасък да си отодим. Не забравяйте, айде. Високо в Балкана, под Бекинска чешма, едно селце се крие сред дивна красота. Над него се издигат гордо трилши и пеят чучулиги и вият сорли.
Чупрене се нарича, той приказно село. Аз много го обичам и пращам благослов. С буките вековни, с бистрите реки и борове чутовни, то всеки ще плени. С билки ароматни и горски плодове, Чупрене е богато, Чупрене визове. В Чупрене сме родени, в Чупрене раснахме и падаме на колене пред този земен рай. Чупрене, Чупрене, ти люлко рождена, Чупрене, Чупрене, бъди благословено. Наричат ги турлаци, те са пръснати по градовете и селата на България, пуснали корен, като дивата череша дивачка. Имало ги е някога, има ги и сега, и ще ги има винаги. Те турлаците са вечни, като планината и вярата, и земята българска. Чуй ме, Дилмано, утре рано, влака ще хвана право към града. Нашето село пустело, вече не струва пукната пара. Бизнес, Дилмано, там ще намеря и ще отворя нощен бар. Другите нека садят пипера, аз ще се върна по-богато цар. Стояне, как това ще стане? Кърпени ризи още носиш ти, кърпена шапка, кърпени обуща, а градските нрави струват пари. Стига сънува, стига вълнува, в кръчмата пак си пинал май. Лягай, Стояне, утре кой ще сяде, лехата с пипера, кой ще прекопай. Чуй ме, Дилмано, утре рано, влака ще хвана право към града. Ти ще повярваш моята закана, с някоя друга, щом те заменя. Тя ще ти носи хладната бира, стънка слика с много жен. Другите нека садят пипера, аз ще се върна по-богато цар. Стояне, как това ще стане? Резани ризи, как ще купиш ти? Шарена шапка, лачени обуща, а градските драви струват пари. Стига сънува, стига вълнува, в кръчмата пак си пинал май. Лягай, Стояне, утре кой ще стане, лехата с пипера, кой ще прекопай. Лягай, Стояне, утре кой ще стане, лехата с пипера, кой ще прекопай.